пътят, който не водел никъде. От края на селото почвали три пътя. Единият водел към морето, другият към града, а третият не водел никъде. Всички, които Мартино запитвал, казвали все това. Отговорът бил един и същ. А, оня път ли? Никъде не води. Няма смисъл да се тръгва по него. Ама, докъде стига? До никъде не стига. Но тогава защо са го правили? Никой не го е правил. Винаги си е бил там. Ама, никой ли не е ходил да погледне на къде се отива по него? Ей, че си твърдоглав. Казва ти се, няма нищо за гледане. Да, ама щом никога не сте били, откъде знаете това? Бил тъй настойчив, че започнали да го наричат Мартино Твърдоглавия. Но той не се обиждал и продължавал да се интересува от пътя, който не водел никъде. Когато пораснал достатъчно, за да пресича улицата без да хваща дядо си за ръка, една сутрин станал рано, излязал от селото и без да се колебае, поел по таинствения път. Платното било усеяно с дупки и бурени, но за щастие отдавна не било валяло, та нямало локви. Отляво и отдясно се ширели храсталаци, но скоро започнали горите. Клоните на дърветата се сплитали над пътя и образували тъмен и прохладен тунел, в който само тук-там прониквал слънчев лъч, за да свети вместо фенер. Мартино вървял, вървял, тунелът бил безкраен, пътят нямал свършване. Заболели го краката, вече започвал да си мисли, че ще е добре да се върне, и ето че видял куче. Където има куче, има къща или поне човек, помислил си Мартино. Кучето изтичало срещу него, замахало опашка и му близнало ръцете. После тръгнало по пътя и на всяка крачка се обръщало да види дали Мартино го следва. «Ида, ида!» – обаждал се Мартино, обзет от любопитство. Най-после гората се разредила, показало се небето и пътят свършил пред прага на голяма желязна порта. През решетките Мартино видял замък. Вратите и прозорците били отворени. Пушек излизал от всички комини, а от един балкон прекрасната стопанка махала с ръка и весело се провикнала. «Заповядай, заповядай, Мартино Твърдоглави!» «Я гледай!» – зарадвал се Мартино. «Аз не знаех, че пристигам, а тя знае!» Бутнал вратата, прекусил парка и влязал в салона на замъка тъкмо на време, за да се поклони на хубавата стопанка, която точно тогава слизала по стълбището. Тя била хубавица, облечена по-гиздаво и от феите, и от принцесите. Освен това била много весела и все се смеяла. «Значи ти не повярва?» «На какво?» «На приказките, че пътят никъде не води». «Глупави приказки! Според мене на този свят има повече места, отколкото пътища». «Разбира се, стига да имаш желание да тръгнеш». «Сега, ела да ти покажа замък». Имало повече от 100 зали, пълни с съкровища от всякакъв вид, също както в замъците от приказките, където спят принцеси или великани пазят своите богатства. Имало диаманти, разни скъпоценни камъни, злато, сребро и хубавата стопанка постоянно повтаряла. «Вземи, вземи каквото искаш. Ще ти заема кола, за да откараш товара». «Сами решете дали Мартино чакал да го молят много-много». Количката била добре натоварена, когато си тръгнал обратно. На капрата седяло кучето, което било дресирано куче. Знаело да държи юздите и да лае по конете, когато задрямвали или излизали от пътя. В селото, там вече били оплакали момчето, пристигането на Мартино Твърдоглавия предизвикало голяма изненада. Кучето стоварило на площада всичките му богатства. Махнало два пъти с опашка за сбогом, качило се на капрата и... ди! Изчезнало сред облак прах. Мартино направил големи подаръци на всички приятели и неприятели и трябвало да разкаже 100 пъти своето приключение. Всеки път, когато историята свършвала, някой изтичвал вкъщи, за да вземе каруцата си и препускал надолу по пътя, който не водел никъде. Но още същата вечер всички един след друг се върнали с увиснал нос от срам. Пътят за тях свършвал насред гората, пред стена от дървета и сред море от храсталаци.
Нямало вече нито желязна порта, нито замък, нито хубава стопанка. Защото някои съкровища съществуват само за оня, който пръв тръгне по нов път. А тогава първият бил Мартино Твърдоглавият. Плашило за връбчета. Гонарио бил най-малкият от седмина братя. Родителите му нямали пари да го пратят на училище, затова го изпроводили да работи в един голям чифлик. Гонарио трябвало да работи като плашило за връбчета, да пъди птичките далече от нивите. Всяка сутрин му давали турбичка барут и Гонарио цял ден трябвало да обикаля нивите и от време на време да гърми с малко барут. Гърмежите плашили птичките и те бягали, защото се страхували от ловци. Веднъж барутът подпалил палтото на Гонарио и ако детето не се било хвърлило веднага в едно блато, сигурно щяло да умре сред пламъците. Гонарио цъмбурнал във водата и оплашил жабите. Те се разквакали и избягали. Шумът, който вдигнали, оплашил щурците и скакалците и те закратко престанали да пеят. Но най-оплашен от всички бил Гонарио. Той плачал сам на брега на блатото, мокър като грозно пате, дребен, дрипав и гладен. Плачал така отчаяно, че връбчетата се накачулили на близкото дърво да го гледат и записукали състрадателно, за да го утешат. Но връбчетата не могат да утешат едно плашило за връбчета. Това не е приказка, а истинска случка станала в Сардиния. Игра с бастун. Един ден, когато малкият Клаудио си играел във входа на къщата, по улицата минал хубав старец с златни очила, който вървял приведен, като се подпирал на бастун. Точно пред входа на къщата бастунът му паднал. Клаудио с готовност го вдигнал, подал го на стареца, но той се усмихнал и казал: «Благодаря, не ми е нужен. Прекрасно мога да вървя и без него. Ако ти трябва, задръж го». И без да чака отговор, се отдалечил и изглеждал много по-прегърбен отпреди. Клаудио останал с бастуна в ръце и не знаел какво да прави. Бастунът си бил обикновен дървен бастун с извита дръжка и железен шип. Нямало нищо друго по-особено за отбелязване. Клаудио ударил 2-3 пъти с шипа по земята. После, почти без да забележи, възседнал бастуна и ето, че това вече не било бастун, а кон. Един чуден жребец с бяла звезда на челото, който започнал да обикаля в галоп двора, като цвилел, а изпод подковите му хвърчали искри. Когато Клаудио, очуден и малко оплашен, успял да стъпи пак на земята, бастунът отново се превърнал в бастун и нямал вече подкови, а ръждясал шип. Нямал грива, а обикновена извита дръжка. «Искам пак да опитам», решил Клаудио, щом си поел дъх. Отново въседнал бастуна и този път това не било кон, а една тържествена двугърба камила. Дворецът се превърнал в безкрайна пустиня, която трябвало да се прекоси, но Клаудио не се страхувал, а се взирал в далечината, за да открие оазис. «Сигурно е вълшебен бастун», си казал Клаудио, като го въседнал трети път. Сега бастунът се превърнал в автомобил за надбягване, червен, с номер изписан с бяла боя на карусерията, а дворът станал гърмяща писта. Клаудио пристигал винаги пръв на финала. После бастунът станал моторница, дворът езеро със спокойни зелени води, после звездолет, който раздирал пространствата, оставяйки след себе си бразда от звезди. Всеки път, когато Клаудио стъпвал на земята, бастунът отново приемал миролюбивия си вид, с лъскава дръжка и стар шип. Следобедът бързо изтекал в тия игри. Към вечерта Клаудио погледнал случайно на улицата и ето, че се връщал старецът с златните очила. Клаудио го погледнал с любопитство, но не видял в него нищо особено. Старец, като всеки старец, малко уморен от разходката. «Харесва ли ти бастунът?» попитал той усмихнат Клаудио. Клаудио помислил, че си го иска и му го подал, като се изчервил. Но старият господин направил отрицателен знак.
Задръж го, задръж го, казал той. Какво да правя на моята възраст с един бастун? С него ти можеш да летиш, а аз бих могъл най-много да се подпирам. Ще се подпирам на стената и ще е все същото. И си отишъл усмихнат, защото няма по-щастлив човек на света от оня старец, който може да подари нещо на някое дете. Старите пословици. Нощно време, мъдрувала една стара пословица, всички котки са сиви. Аз пък съм черна, казала една черна котка, докато пресичала улицата. Не е възможно, старите пословици винаги имат право. И все пак аз съм черна, повторила котката. От изненада и огорчение, старата пословица паднала от покрива и си счупила крака. Друга стара пословица отишла на футболен матч, повикала на страна един играч и му пошушнала на ухото. На вълка му е дебел врата, защото сам си върши работата. Футболистът се опитал да рита сам топката, но се отекчавал до смърт и никога не можел да победи, затова се завърнал в отбора. От разочарование старата пословица се разболяла и се наложило да им махнат сливиците. Веднъж се срещнали три стари пословици, но щом отворили уста, започнали да се карат. Доброто начало е половината на работата, казала първата. Изобщо не е вярно, казала втората. Умереността е майка на добродетелта. Голяма грешка, възкликнала третата. Благостта е основното. Хванали се за косите и все още са там, продължават да се шамаросват. Това пък е историята на онази стара пословица, която пожелала да си хапне круша. Тя застанала под дървото и си казала: когато озрее, крушата сама пада от дървото. Но крушата паднала едва когато била вече съвсем изгнила и се сплескала върху кратуната на старата пословица. От мъка тя си подала оставката. Аполония Мармаладова. В Сант-Антонио, на езерото Маджоре, живеела една женица, която така хубаво умеела да прави мармалад, че нейните услуги били търсени и от Валковия, и от Валтравалия, и от Валдументина, и от Валповерина. Когато настъпвал сезонът, хората пристигали от всички долини, сядали на оградата да се любуват на езерото, откъсвали си по някоя малина от храстите и извиквали женицата, която умеела да прави мармалад. Аполония! Какво има? Ще ми сварите ли мармалад от боровинки? На драго сърце. Ще ми сварите ли един хубав мармалад от сини сливи? Веднага. Тази женица, Аполония, имала просто златни ръце и правила най-вкусните мармалади в областта на Варезе и на кантона Тичино. Веднъж при нея дошла една жена от Аркомеджа. Толкова бедна, че нямала дори кесия с зарзали, за да си направи мармалад. И за това, като идвала, по пътя си напълнила престилката с зелени кестени, които приличали на таралещчета. Аполония, ще ми направите ли мармалад? От таралещчета? Нямам друго. Добре, ще опитам. И Аполония така се постарала, че от зелените кестени направила чуден мармалад. Друг път тази женица от Аркомеджа не намерила дори кестени, защото сухите листа, като падали, ги били покрили. Затова пристигнала с престилка пълна с куприва. Аполония, ще ми направите ли мармалад? От куприва? Не намерих друго. Ех, добре, ще видим какво ще излезе. И Аполония взела купривата, сложила захар, сварила я, както си знаела, и направила мармалад да си оближеш пръстите. Защото тази женица, Аполония, имала златни и сребърни ръце и би могла да направи мармалад и от камъни. Веднъж оттам минал императорът и поискал да опита и той мармалада на Аполония. Тя му дала една чинийка, но императорът след първата лъжичка направил гримаса, защото вътре била паднала една муха. Ама че гадост, казал императорът. Ако мармаладът не беше вкусен, мухата нямаше да падне вътре, казала Аполония.
Но императорът вече се бил разядосал и наредил на войниците си да отрежат ръцете на Аполония. Тогава хората се разбунтували и пратили да му кажат, че ако отрежат ръцете на Аполония, те ще му отрежат короната заедно с главата, защото глави за императори се намират под път и над път. Но ръце като на Аполония са много по-ценни и по-редки. И императорът трябвало да си обере крушите. Старата леля Ада. Когато старата леля Ада станала много стара, отишла да живее в старопиталището, в една стаичка с три легла, където вече били настанени две бабички, стари като нея. Старата леля Ада си избрала веднага едно малко кресло до прозореца и натрошила един сух бисквит на перваза. «Много добре, сега ще се завъдят мравки», казали злобно двете други бабички. Но вместо да се завъдят мравки, от градината на старопиталището долетяло едно птиче, изкълвало с удоволствие бисквита и отлетяло. «Видяхте ли?» – мърморели стариците. «Какво спечелихте? Накълва се и отлетя. Също като нашите деца, които се пръснаха по света, кой знае на къде. А за нас, които ги отгледахме, не си спомнят вече». Старата леля Ада не казала нищо, но всяка сутрин натрошавала по един бисквит на перваза на прозореца и птичето идвало да кълве винаги по едно и също време, точно като пенсионер. И ако закуската му не била готова, да знаете само как се ядосвало. След известно време птичето довело и своите малки, защото си било свило гнездо и му се били излюпили четири птиченца. Те също кълвели с удоволствие бисквита на старата леля Ада и също идвали всяка сутрин и ако не им била приготвена закуската, вдигали голям шум. «Дошли са вашите птичета!» казвали тогава стариците на старата леля Ада с малко завист. И тя изтичвала, така да се каже, с ситни крачки до скрина. Намирала някой сух бисквит между плика с кафето и плика с ментовите бомбони и през това време говорила. «Спокойно, спокойно, ето ме, Ида!» «Ех!» – мърморели другите бабички. «Ако можеше, като сложим един бисквит на прозореца и нашите деца да се върнат!» «А вашите, лелю Ада, къде са вашите?» Старата леля Ада не знаела къде били. Може би в Австрия, може би в Австралия. Но не се отпускала. Начупвала бисквита на птичетата и им говорила. «Яще, хайде, яще. Иначе няма да имате достатъчно сили да летите». И когато изкълвавали всичко, добавяла. «Хайде, вървете, вървете. Какво чакате още? Крилата са направени за летене». Стариците клатели глави и мислели, че старата леля Ада е малко побъркана, защото, макар да била стара и бедна, все още имала какво да подарява и не искала дори да й благодарят. После старата леля Ада умряла. Нейните синове узнали чак след като минало много време и нямало смисъл вече да се тръгва на път за погребението. Но птичетата се връщали цялата зима на перваза на прозореца и се възмущавали, че старата леля Ада не е приготвила бисквита. Слънцето и облакът. Слънцето пътувало весело и победоносно върху своята огнена колесница из небето. Хвърляйки лъчи по всички посоки за голямо неудоволствие на един облак с буреносен характер, който мърморел. «Прахосник, разсипник, хвърляй, хвърляй на вятъра лъчите си и да видим накрая колко ще ти останат». Всяко зърно, което зреело в лузята, си открадвало по един лъч на минута или дори два. И нямало стръкче тревичка или паяк, или цвете, или водна капка, които да не вземали от лъчите, колкото им трябвало. Оставяй да те ограбват всички. Ще видиш как ще ти се отблагодарят, когато няма да има какво повече да ти откраднат. Слънцето продължавало весело своето пътешествие, подарявало лъчи с милиони и милиарди, без да ги брои. Чак на залез преброило лъчите, които му оставали, и, гледай ти, не му липсвал нито един лъч. Облакът от изненада се превърнал в град и се изсипал. Слънцето весело се гмурнало в морето.
Царят, който трябвало да умре. Веднъж един цар трябвало да умре. Той бил могъщ владетел, но бил смъртно болен и отчаяно си мислял. Как е възможно един толкова могъщ цар да трябва да умре? Какво правят моите вълшебници? Защо не ме спасят? Но вълшебниците били избягали от страх да не загубят главите си. Бил останал само един възрастен вълшебник, на когото никой не обръщал внимание, защото бил малко особняк, а може би и малко побъркан. От много години царят не бил искал съвет от него, но сега пратил да го повикат. «Можеш да се спасиш», казал вълшебникът, «но при едно условие – да отстъпиш за един ден трона си на човека, който ти прилича най-много измежду всички. Той ще умре вместо тебе». Веднага било обявено из цялата страна «Ония, които приличат на царя, да се представят в срок от 24 часа в двореца», под страх от смъртно наказание. Мнозина се представили. Едни имали брада като царя, но носът им бил малко по-дълъг или по-къс и вълшебникът ги отхвърлял. Други приличали на царя, както един портокал прилича на друг в съндъка на продавача. Но вълшебникът не одобрявал и тях, защото на тоя липсвал зъб, а оня имал бенка на гърба. «Но ти всички отхвърляш», негодувал царят пред своя вълшебник. «Остави ме да опитам с един поне от тях, така колкото за начало». «Нищо няма да ти помогне», отговарял вълшебникът. Една вечер царят и неговият вълшебник се разхождали по крепостните стени на града. Изведнъж вълшебникът извикал: «Ето, ето човека, който ти прилича повече от всички други!» И посочил на царя просяк, който бил крив, гърбав, полусляп, мръсен и покрит със трупей. «Как е възможно?» – възмутил се царят. «Между нас двамата има цяла пропаст!» «Цар, който трябва да умре», – настоявал вълшебникът, «прилича само на най-бедния, на най-нещастния човек в града. Бързо смени си дрехите с него за един ден, постави го на трона и ще се спасиш». Но царят по никакъв начин не искал да се съгласи, че прилича на просяка. Върнал се в двореца много раздразнен и още същата вечер умрял с корона на глава и скиптър в ръка. Магьосникът с кометите. Веднъж един магьосник открил машина за правене на комети. Приличала малко на машина за рязане на бульон, но не била точно такава. И служила за правене на комети по желание, големи или малки, с проста или с двойна опашка, с жълта или червена светлина и прочие. Магьосникът обикалял села и градове, не изпускал панаир или пазар. Представил се и на миланския панаир, и на конския панаир в Верона. Навсякъде показвал машината си, обяснявал колко лесно е да се работи с нея. Като излизали, кометите били дребни, вързани с канапче, за да ги държи човек. После, като се изкачвали, малко по малко добивали желаната големина и дори и най-големите не се управлявали по-трудно от едно хвърчило. Хората се струпвали около магьосника, както се събират винаги около продавачите, които показват на пазара как работи някоя машина. За правене на хубави спагети или за белене на картофи. Но никой никога не купил дори съвсем мъничка комета. «Да беше балонче, разбирам», казвала една добра жена. «Но ако на моето момченце купя комета, кой знае какви пакости ще направи?» А магьосникът казвал: «По-смело, по-смело! Децата ви ще отидат на звездите. Привиквайте ги от малки!» «Не, не, благодаря. На звездите ще отиде някой друг. Сигурно не моят син». «Комети, комети, кой иска комети?» Но никой не ги искал. Бедният магьосник, който си спестявал закуски и обеди, защото не успявал да спечели пукната лира, бил станал само кожа и кости. Една вечер, когато бил гладен повече от обикновено,
превърнал своята машина за правене на комети в буца тосканско сирене и си я излапал. Рибарят от Чефалу. Веднъж един рибар от Чефалу, като изтеглял мрежата в лодката, почувствал голяма тежест и повярвал, че е хванал кой знае какъв рядък улов. Но в мрежата намерил само една рибка, дълга колкото котре. Хванал я за опашката и се готвил ядосано да я хвърли обратно в морето, когато чул тънко глъще. «Ай, не ме стискай така силно!» Рибарят се огледал и не видял никого, нито близко, нито далеч. Замахнал, за да хвърли рибката, но глъщето пак се обадило. «Не ме хвърляй! Не ме хвърляй!» Тогава разбрал, че глъщето идва от рибката. Разрязал я и видял в нея едно съвсем мъничко детенце, но добре оформено. С краченца, ръчички, личице, всичко както трябва. Само дето на гърба си имало две перки, като рибите. «Какво си ти?» «Аз съм морското детенце». «Какво искаш от мене?» «Ако ме вземеш със себе си, ще ти донеса щастие». Рибарят въздъхнал. «Вече имам толкова деца, които трябва да храня, тък му на мене ли се падна още едно гърло?» «Вземи ме и ще видиш», казало морското детенце. Рибарят го отнесъл вкъщи. Накарал да му направят риска, за да си крие перките. И го сложил да спи в люлката на детето, което последно му се било родило. Морското детенце не заело и половин възглавница. Но колкото за яденето, ужасна работа. Морското детенце ядяло повече от всички останали деца на рибаря, които били седем и кое от кое по-гладни. «Хубав късмет имам», въздишал рибарят. «Ще ходим ли за риба?» попитало на следната утрин морското детенце с тънкото си глъще. Отишли за риба и морското детенце казало: «Гръби направо, докато ти кажа да спреш. Ето, пристигнахме. Сега хвърли тук мрежата». Рибарят послушал и, когато измъкнал мрежата, видял, че е пълна както никога. Само риба първо качество. Морското детенце плеснало с ръчички. «Нали ти казах? Аз зная къде са рибите!» За кратко време рибарят забогатял. Купил си втора лодка, после трета, после много други. И всички те излизали да хвърлят мрежи за него. Мрежите се пълнели с хубава риба. Рибарят печелял толкова много пари, че трябвало да изучи за счетоводител един от синовете си, за да му ги брои. Но когато станал богат, рибарят забравил колко бил страдал като бедняк. Отнасял се зле с моряците си, плащал им малко и ако се бунтували, ги уволнявал. «Как ще изхранваме децата си?» – оплаквали се те. «Давайте им камъни», – отговарял той. «Ще видите, че ще ги смелят». Морското детенце, което виждало всичко и чувало всичко, една вечер му казало: «Внимавай, че каквото е направено, може и да се развали». Но рибарят му се изсмял и не му обърнал внимание. Дори взел морското детенце, затворил го в една голяма мида и го хвърлил във водата. И кой знае колко време трябва да мине преди морското детенце да успее да се освободи? Вие какво бихте направили на негово място? Цар Мидас. Цар Мидас бил голям прахосник. Всяка вечер давал прием и канел на танци, докато останал без стотинка. Отишъл при вълшебника Аполон, разказал му неприятностите си и Аполон му направил следната магия. Всичко, което пипне с ръце, да става злато. Цар Мидас подскочил от радост и изтичал до автомобила си. Но едва докоснал дръжката на вратата и цялата кола станала златна. Златни колела, златни стъкла, златен мотор. Златен станал и бензинът, и машината не искала да върви. Трябвало да дойде биволска каруца, за да изтегли автомобила му. Щом си стигнал вкъщи, цар Мидас взел да обикаля стаите и да пипа колкото може повече предмети. Маси, гардероби, столове. По едно време ожаднял. Заповядал да му донесат чаша вода, но чашата станала златна и водата също. И от тук нататък, щом искал да пие, трябвало да се оставя неговият слуга да му сипва вода с лъжичка в устата.
Дошло време да седне на масата. Пипнал вилицата, тя станала златна. Всички поканени изръкопляскали и взели да викат: «Ваше Величество, пипнете ми копчетата на палтото, пипнете този мой чадър!» Цар Мидас задоволявал желанията им, но като взел в ръка хляба, той станал златен и за да се засити гладът на царя, трябвало царицата да го храни. Поканените се криели под масата, за да се смеят, цар Мидас се ядосал, посегнал към един и направил носа му златен, така че да не може да се секне. Дошло време да вървят да спят. Но цар Мидас без да иска пипнал възглавницата, чаршафа и дюшека. Те станали от масивно злато и били доста твърди за спане. Трябвало да прекара нощта на едно кресло с вдигнати ръце, за да не докосва нищо. А на следното утро бил ужасно изтощен. Веднага изтичал при вълшебника Аполон, за да разтури магията, и Аполон изпълнил желанието му. «Добре», казал му той, «но внимавай, защото за да се премахне магията, са необходими точно 7 часа и 7 минути. И през това време всичко, което докосваш, ще се превръща в кравешки тор». Цар Мидас си тръгнал успокоен и гледал внимателно часовника, за да не пипне нищо, преди да са минали 7 часа и 7 минути. За съжаление, неговият часовник бързал повече от необходимото, избързвал с една минута на час. Като изминали 7 часа и 7 минути, цар Мидас отворил вратата на автомобила си и влязал в него. Отведнъж се намерил седнал сред голяма купчина кравешки тор, защото оставали още 7 минути до края на магията. Синият светофар. Веднъж светофарът, който стои на площада при катедралата в Милано, извършил странна постъпка. Всичките му светлини внезапно се отсветили в синьо и хората не знаели какво да правят. Да пресичаме ли или да не пресичаме? Да спрем или да не спираме? От всичките си очи на всички посоки, светофарът разпръсквал необикновения си син сигнал с такъв небесно син цвят, какъвто небето на Милано не познавало. Докато чакали да разберат какво става, автомобилите натискали клаксони и свирки. Мотоциклетистите карали моторите да ръмжат, а по-тлъстите граждани викали: «Знаете ли кой съм аз?» Шегаджиите подхвърляли остроти. «Зеленото си го е присвоил началникът, за да си направи вила сред полето. Червеното са го употребили, за да боядисат рибките в градината. А знаете ли какво правят с жълтото? Разреждат олиото!» Най-после дошъл един регулировчик, застанал на кръстопътя и започнал да оправя движението. Друг регулировчик намерил командната кутия и спрял ток. Преди да изгасне, небесно-синият светофар имал време да си помисли. «Горкичките, аз им дадох сигнал път свободен за небето. Ако ме бяха разбрали, сега всички щяха да знаят да летят. Но, може би, не им достига смелост». Мишокът, който ядял котки. Един стар библиотечен мишок отишъл да навести братовчедите си, които живеели на тавана и слабо познавали света. «Не познавате света», казал той на своите срамежливи роднини, «и по всяка вероятност не знаете дори да четете». «Ех, ти си учен», въздишали те. «Например, яли ли сте някога котка?» «Ех, ти знаеш толкова работи. При нас котките ядат мишките». «Защото сте невежи. Аз съм изял няколко и уверявам ви, не казаха и ай». «Какъв вкус имаха?» «На хартия и мастило, според мене. Но това нищо не е. Яли ли сте някога куче?» «Ах, никога». «Аз тъкмо вчера изядох едно. Вълча порода». «Какви зъби имаше?» «Да, остави се да го изям съвсем спокойно и дори не каза ай». «И какъв вкус имаше?» «На хартия, на хартия». «А носорог яли ли сте?» «Ех, ти знаеш толкова работи. Ние никога не сме виждали носорог. На какво прилича? На сирене или на кашкавал?» «Прилича на носорог, разбира се. А яли ли сте слон, монах, принцеса
коледна елха. Точно в този миг котката, която слушала разговора иззад един съндък, се хвърлила с заплашително мяукане. Била истинска котка от плати кръв, с мустаци и ногти. Мишлетата избягали в дупката, останал само мишокът от библиотеката, който от изненада застинал като закован на крачката си. Сякаш бил паметник. Котаракът го сграбчил и започнал да си играе с него. Те ли си мишокът, който яде котки? Аз, ваше превъзходителство, трябва да разберете, че като седя винаги сред книгите... Разбирам. Ядеш ги нарисувани, напечатани в книгите. Да, понякога, но само с учебна цел. Сигурно. И аз почитам литературата, но не ти ли се струва, че би трябвало да се поучиш малко и от действителността? Тогава би узнал, че не всички котки са направени от хартия и не всички носорози се оставят да бъдат изгризани от мишките. За щастие на бедния пленник, котаракът се разсеял за миг, защото видял един паяк да лази по пода. Библиотечният мишок на два скока се върнал между своите книги, а котаракът трябвало да се задоволи да изяде паяк. Долу деветката. Един ученик упражнявал делението. 13 делено на 3 е равно на 4 и остава 1. Горе пиша 4, 3 по 4, 12, като извадим от 13, остава 1. Сега свалям долу деветката. А не, извикала в този момент деветката. Какво? Стреснал се ученикът. Ти се заяждаш с мен. Защо извика долу деветката? Какво лошо съм ти сторил? Да не би да съм заплаха за обществения ред? Но аз... така си и мислех. Веднага си готов да намериш оправдание. Но аз не мога да го преглътна. Викай, ако искаш, долу бульоните на купчета, долу шерифа, дори ако щеш, долу пържения въздух. Но защо точно долу деветката? Извинете, но аз наистина... Не ме прекъсвай. Това е признак на лошо възпитание. Аз съм една проста цифра и всяко друго двуцифрено число може да яде ориза си, покачено на главата ми. Но и аз имам свое достоинство и искам да бъда уважавана, най-вече от деца, още с сополи под носа. Объркан и засрамен, ученикът не свалил долу деветката, сбъркал делението и получил лоша оценка. Ех, няма нужда да бъдем прекалено деликатни. Невидимият Тонино. Веднъж едно момче на име Тонино отишло на училище, без да си е научило урока. И много се тревожило, че учителят можел да го изпита. Ах, мислил си Тонино, ако можех да стана невидим... Учителят направил проверка и когато стигнал до името Тонино, момчето отговорило «Тук!», но никой не го чул и учителят казал: «Жалко, че Тонино не е дошъл днес. Тък му смятах да го изпитам. Ако е болен, да се надяваме, че не е нещо опасно». Така Тонино разбрал, че е станал невидим, както си бил пожелал. От радост подскочил от чина и паднал в кошчето за буклук. Станал и започнал да се разхожда насам натам из класа. Дърпал косите на тоя или на оня, обръщал мастилниците. Пораждали се шумни безкрайни къвги. Учениците се обвинявали един друг за тия закачки и не подозирали, че всичко е по вина на невидимия Тонино. Когато се уморил да си играе по този начин, Тонино излязъл от класа и се качил на един тролейбус. Разбира се, без да си плати билета, защото кондукторът не можел да го види. Намерил свободно място и се настанил. На следващата спирка се качила една госпожа с пазарска чанта и понечила да седне на седалката, която в нейните очи била свободна, а всъщност седнала на коленете на Тонино, който почувствал, че се задушава. Госпожата извикала: «Що за капане това? Не може и да се сяда вече! Гледайте, оставям турбата, а тя виси във въздуха!» Турбата всъщност била поставена на коленете на Тонино.
станала голяма разправия и почти всички пътници произнесли огнени слова срещу управата на тролейбусите. Тонино слязал в центъра на града. Вмъкнал се в една сладкарница и започнал да лапа спокойно, като грабел с две ръце маршали, шоколадови еклери и всякакви пасти. Продавачката, която видяла да изчезват пасти от тезгяха, обвинила един почтен господин, който купувал ментови бомбони за една своя стара леля. Господинът се възмутил. «Аз, крадец, не знаете с кого говорите? Не знаете кой е баща ми? Не знаете кой е дядо ми?» «Не желая и да зная», отвърнала продавачката. «Как? Позволявате си да обиждате дядо ми?» Станала страхотна разправия. Притичали полицаи. Невидимият Тонино се промъкнал между краката на лейтенанта и се отправил към училището, за да види как ще излязат съучениците му. Наблюдавал ги как се изсипват като лавина надолу по стълбите на училището, но те изобщо не го видели. Тонино напразно се изморявал, като се мъчил да настигне тоя или ония, като дърпал косите на своя приятел Роберто, като предлагал близалка на приятеля си Гискарто. Не го виждали, не му обръщали внимание. Погледите им минавали през него, сякаш бил от стъкло. Уморен и малко обезкуражен, Тонино тръгнал към къщи. Майка му го чакала на балкона. «Ето ме, мамо!» извикал Тонино. Но тя не го видяла и не го чула. Продължавала да наблюдава тревожно улицата зад гърба му. «Тук съм, татко!» извикал Тонино, като влязал в къщата и седнал на мястото си на масата. Но баща му, обезпокоен, мърморел. «Чудно защо Тонино се бави толкова. Дали не се е случило някое нещастие?» «Ама аз съм тука! Тука съм! Мамо! Татко!» викал Тонино. Но те не чували гласа му. Тонино вече плачел, но за какво ли са сълзите, щом никой не може да ги види? «Не искам вече да бъда невидим!» плачал Тонино с разбито сърце. «Искам татко да ме вижда, искам мама да ми се кара, искам учителя да ме изпитва, искам да играя с моите другарчета. Лошо е да е невидим човек, лошо е да е сам!» Слязал бавно по стълбите на двора. «Защо плачеш?» го попитал един старец, седнал на една пейка да се попече на слънце. «Ама, вие виждате ли ме?» попитал Тонино, изпълнен с надежда. «Разбира се, че те виждам. Виждам те всеки ден, като отиваш и се връщаш от училище». «Но аз вас никога не съм ви виждал». «Ех, зная, зная. Мене никой не ме забелязва. Един стар пенсионер, сам самичък. Защо изобщо момченцата трябва да поглеждат към мене? За вас съм като невидимия човек». «Тонино!» извикала в този миг майка му от балкона. «Мамо, виждаш ли ме?» «Виждам те и още как! Ела да видиш как ще се разправя с тебе, баща ти!» «Идвам веднага, мамо!» извикал Тонино радостно. «Не те ли е страх от плесниците?» засмял се старецът. Тонино се хвърлил на врата му и го целунал. «Вие ме спасихте!» казал той. «Е, не преувеличавай!» казал старецът. Много въпроси. Имало някога едно детенце, което задавало много въпроси. И това, разбира се, не е нещо лошо, дори е нещо хубаво. Но да се отговаря на въпросите на това детенце било трудно. Например, то питало: «Защо чекмеджетата имат маси?» Хората го гледали и понякога отговаряли: «Чекмеджетата служат, за да се поставят вътре прибори». «Зная за какво служат чекмеджетата, но не зная защо чекмеджетата имат маси». Хората поклащали глави и отминавали. Веднъж детенцето попитало: «Защо опашките имат риби?» Друг път задало въпроса: «Защо мустаците имат котки?» Хората поклащали глава и отивали да си гледат работата. Детенцето растяло и не преставало да задава въпроси. Станало мъж, но и той ходил нагоре-надолу да пита това и онова. Тъй като никой не му отговарял, той се оттеглил в къщичка на върха на една планина и през цялото време измислял въпроси, които си записвал в тетрадка. После размишлявал, за да намери отговори, но не ги намирал. Записвал си, например, защо сянката има бор.
Защо облаците не пишат писма? Защо пощенските марки не пият бира? От писане на много въпроси го заболявала глава, но той не обръщал внимание. Пораснала му и брада, но той не си я отрязал. Дори си задал въпроса: защо брадата има лице? Изобщо бил интересно явление. Когато умрял, един учен се заел да го изследва и открил, че същия този човек, като малък, бил свикнал да си обува чорапите наопаки и не успял нито веднъж да си ги сложи както трябва. Затова и не успял да се научи да задава правилно въпросите. На много хора се случва същото. Добрият Джилберто. Добрият Джилберто имал голямо желание да се учи и затова много внимавал какво казват големите. Веднъж чул една жена да казва: «Гледайте Филомена колко много обича майка си. Би носила вода в ушите си». Добрият Джилберто се замислил: «Прекрасни думи, искам просто да ги науча наизуст». Скоро след това майка му заръчала: «Джилберто, иди да ми донесеш кофа вода от чешмата». «Веднага, мамо», казал Джилберто, но си мислял: «Искам да покажа на мама колко я обичам. Вместо в кофа ще й донеса вода в ушите си». Отишъл на чешмата, подложил глава и напълнил с вода едното си ухо. Събрало се колкото напръстник. И за да занесе вкъщи тази вода, Джилберто трябвало да ходи изкривен. «Иде ли водата?» викала майка му, която искала да пере. «Веднага, мамо», отговорил Джилберто задъхан. Но за да отговори, изправил глава и водата се изсипала от ухото и се стекла по врата му. Изтичал отново на чешмата и напълнил другото си ухо. Събрало и то колкото първото. И добрият Джилберто трябвало да държи главата си изкривена на другата страна. Преди да стигне до къщи, водата пак се разляла. «Иде ли водата?» попитала майка му, вече ядосана. «Може би ушите ми са много малки», помислил си натъжен добрият Джилберто. Междувременно майка му била загубила търпение. Помислила, че Джилберто се е заиграл на чешмата и му ударила два плесника, по един за всяко ухо. Горкият добър Джилберто трябвало да се примири с плесниците и решил друг път да носи вода с кофа. Думата плача. Тази история не се е случвала, но сигурно ще се случи утре. Ето какво се разказва в нея. Утре една добра стара учителка завела учениците си, наредени в редица по двама, да разгледат музея на отминалото време, където били събрани нещата от миналите времена, които не служат вече. Кралската корона, шлейфът на кралицата, трамваят от Монца и така нататък. Зад една малко напрашена витрина се мъдрела думата «плача». Учениците от утре прочели надписа, но не го разбрали. «Госпожо, какво значи това? Дали е древно украшение? Може би е принадлежало на етруските?» Учителката им обяснила, че едно време тази дума много се употребявала и много боляла. Показала им едно шишенце, в което били запазени сълзи. Кой знае, може би ги бил пролял някой роб, бит от господаря си, или някое бездомно дете. «Прилича на вода», казал един ученик. «Но тази вода парела и горяла», казала учителката. «Може би преди употреба са я загрявали». Учениците изобщо не разбирали, дори започнали да се отекчават. Тогава учителката ги завела да видят други отдели на музея, където имало по-лесни за разбиране неща, като решетките на един затвор, едно куче-пазач, трамваят от Монца и така нататък. Все неща, които в щастливата страна утре не съществували. Лакомата треска. Когато едно момиченце е болно и куклите му трябва да се разболяват, за да му правят компания. Дядото ги преглежда, предписва им подходящи лекарства и им прави много инжекции с една химикалка. «Това дете е болно, докторе?» «Я да видим. Е, да, струва ми се, че има тежък мармурит». «Опасно ли е?» «Много. Дайте му да пие от този сироп от син молив и му направете масажи с хартийка от ментов бомбон». «А това детенце не ви ли се струва и то болнаво?» «Много е болно. Вижда се без бинокъл». «Какво му е?» «Малко хрема,
малко хремичка и 200 грама остър ягодит. Майчице, ще умре ли? Няма опасност. Дайте му тези таблетки от глупидин, разтворени в мръсна вода. Но използвайте зелена чаша, защото червените чаши ще предизвикат забобол. Но утро момиченцето се събужда здраво. Докторът му казва, че може да стане. Но дядото иска лично да го прегледа, докато майката приготвя дрехите. Я да чуем сега. Кажи 33. Кажи, Петър, плет-плете. Опитай се да пееш. Готово. Имаш една истинска лакома треска. Неделя сутрин. Господин Цезар бил човек с навици. Всяка неделна утрин ставал късно, въртял се вкъщи по пижама и към 11 се бръснел, като оставил отворена вратата на банята. Това бил мигът, който Франческо очаквал. Той бил само на 6 години, но показвал вече наклонност към медицината и хирургията. Франческо вземал пакетчето с памук, шишенцето с денатуриран спирт, пликчето с лепенки, влизал в банята и сядал на едно столче да чака. Какво има? Питал господин Цезар, като си се понисвал в лицето. Другите дни през седмицата се бръснел с електрическа самобръсначка, но в неделя все още употребявал, както някога, сапун и нощчета. Какво има? Франческо се въртял на столчето съвсем сериозен, без да отговаря. Казвал Франческо. Може да се порежеш. Аз ще те лекувам тогава. А, вярно, казвал господин Цезар. Но да не се порежеш нарочно, както миналата неделя, казвал строго Франческо. Иначе не играя. Разбира се, казвал господин Цезар. Но не успявал да се пореже, без да е нарочно. Мъчил се да се пореже без да иска, но било трудно, почти невъзможно. Правил всичко възможно, за да бъде невнимателен, но не можел. Най-после тук или там се появявала дръскотина и Франческо можел да се изяви. Подсушавал капката кръв, дезинфекцирал, залепвал лепенка. Така всяка неделя господин Цезар подарявал капка кръв на сина си, а Франческо все повече се убеждавал, че има разсеян баща. Заспиване-събуждане. Имало едно време едно момиченце, което всяка вечер, тъкмо когато идвало време да си ляга, ставало съвсем маничко. «Мамо», казвало то, «аз съм мравка». И майка му разбирала, че е време да го сложи да спи. Като изгрявало слънцето, момиченцето се събуждало, но още било маничко. Цялото се събирало на възглавницата и дори оставало свободно място. «Ставай», казвала майка му. «Не мога», отговаряло момиченцето. «Не мога, още съм много малка. Сега съм като пеперуда. Почакай да порасна». И след малко възкликвало. «Ето, сега пак пораснах». Звик изкачало от леглото и започвал новия ден. Кристалният Джакомо. Някога в един далечен град се родило прозрачно дете. През него можело да се вижда както през въздуха и водата. Било от плът и кръв, а изглеждало като от стъкло и ако паднало, не се струшавало, най-много на челото му да излезе прозрачна цицина. Виждало се как бие сърцето му. Виждало се как мислите му играят като шарени рибки в басейна си. Веднъж по погрешка детето излагало и веднага хората видели нещо като огнена топка зад челото му. То казало истината и огнената топка се стопила. От тогава нататък през целия си живот то не казало нито една лъжа. Друг път един приятел му поверил тайна и веднага всички я видели като черна топка, която се въртяла в гърдите му. Не му давала мира, а тайната престанала да бъде тайна. Детето пораснало, станало младеж, после мъж и всеки, който го питал, можел да чете мислите му и да отгатва отговорите му, преди още да е проговорил. Той се казвал Джакомо, но хората го наричали Кристалния Джакомо. Всички го обичали заради неговата честност и край него всички ставали по-добри. За жалост, в тая страна се издигнал да управлява един жесток диктатор. Започнал период на насилие, несправедливости и нещастия за народа, който посмеял да се възмущава, изчезвал безследно.
Който се бунтувал, бил разстрелван. Бедните били преследвани, унижавани и оскърбявани по стотици начини. Хората мълчали и страдали поради страх от последствията. Но Джакомо не умеел да мълчи. Дори и да не отварял уста, неговите мисли говорили вместо него. Той бил прозрачен и всички четели зад челото му мисли на възмущение. Джакомо осъждал несправедливостите и насилията на тирана. После тайно хората си повтаряли мислите на Джакомо и се обнадеждавали. Тиранът накарал да арестуват кристалния Джакомо и заповядал да го хвърлят в най-мрачния затвор. Но тогава се случило нещо изключително. Стените на келията, в която Джакомо бил затворен, станали прозрачни, след тях стените на затвора и най-после външните стени. Хората, които минавали край затвора, виждали Джакомо седнал на своето столче, сякаш и затворът бил от кристал и продължавали да четат мислите му. Нощем затворът разпръсквал силна светлина и тиранът в своя дворец трябвало да спуска всички завеси, за да не я вижда, но пак не успявал да заспи. Кристалният Джакомо, макар и в вериги, бил по-силен от него, защото истината е по-силна от всяко нещо. По-светла от деня, по-страшна от ураган. Маймуни на път. Един ден маймуните в зоологическата градина решили да направят пътешествие с учебна цел. Вървели, вървели, спрели и една от тях попитала. Какво се вижда? Клетката на лъва, басейна на тюлените и къщата на жирафа. Колко е голям светът, колко е поучително да се пътува! Отново тръгнали на път и спрели чак по обяд. Какво се вижда сега? Къщата на жирафа, басейна на тюлените и клетката на лъва. Колко е чуден светът, колко е поучително да се пътува! Тръгнали отново на път и спрели чак по залез. Какво има за гледане? Клетката на лъва, къщата на жирафа и басейна на тюлените. Колко е досаден светът! Все едни и същи неща се виждат. Не е нужно да се пътува. Разбира се, че така не е нужно. Пътували, пътували, но не били излезли от клетката, а само обикаляли в кръг, като кончетата на някоя въртележка. Господин Марзелан. Господин Марзелан бил много чувствителен. Толкова чувствителен, че ако една стоношка ходела по стената, той не можел да спи поради шума, а ако някоя мравка изпуснала кристалче захар, скачал изплашен и викал: «Помощ! Земетресение!» Разбира се, не можел да понася децата, бурите, мотоциклетите, но повече от всичко го дразнел прахът под краката му. Затова не вървял никога, дори у дома си, а карал много здрав слуга да го носи на ръце. Този слуга се наричал Гулиелмо и от сутрин до вечер господин Марзелан викал по него. «Полека, Гулиелмо, по-полека, ще се счупя!» Понеже никога не вървял, ставал все по-дебел и колкото по-дебел ставал, толкова повече се увеличавала и чувствителността му. Дори мозолите по ръцете на Гулиелмо го дразнели. «Но, Гулиелмо, колко пъти трябва да ти повтарям, че е нужно да си слагаш ръкавици!» Гулиелмо пухтял и си слагал с мъка големи ръкавици, които щели да бъдат широки дори и на хипопотам. Господин Марзелан всеки ден ставал все по-тежък. Бедният Гулиелмо се потял и зиме, и лете, и веднъж му дошло на ума. Какво ще стане, ако хвърля от балкона господин Марзелан? Случило се, че тъкмо този ден господин Марзелан си бил сложил костюм от бял лен. И когато Гулиелмо го хвърлил от балкона, господин Марзелан паднал върху плочника, наплют от муха, и му останало петънце на панталоните. Петънцето можело да се забележи само с лупа, но Марзелан бил толкова суетен, че умрял от мъка. 1 и 7. Запознах се с едно малко момче, което беше 7 момчета. Живееше в Рим, казваше се Пауло и баща му беше ватман. Но то живееше и в Париж, казваше се Жан и баща му работеше във фабрика за автомобили. Но то живееше и в Берлин,
Казваше се Курт и баща му беше учител по виолончело. Но то живееше и в Москва. Казваше се Юрий, като Гагарин. И баща му беше зидар и следваше математика. Но то живееше и в Нью-Йорк. Казваше се Джими и баща му имаше бензиностанция. Колко изброих? 5. Липсват 2. Едното се казваше Чил. Живееше в Шанхай и баща му беше рибар. Последното се казваше Пабло. Живееше в Буенос-Айрес и баща му беше бояджия. Пауло, Жан, Курт, Юрий, Джими, Чил и Пабло бяха 7. Но бяха все едно и също малко момче, което беше на 8 години. Знаеше вече да чете и пише и караше колело, без да държи кормилото с ръце. Пауло беше с черна коса, Жан с руса, а Курт с кестенява. Но бяха едно и също момче. Юрий беше с бяла кожа, Чил с жълта, но бяха едно и също момче. Пауло гледаше филми на испански, Джими на английски, но бяха едно и също момче и се смееха на един и същ език. Сега те са вече големи и не могат да воюват помежду си, защото седмината са един единствен мъж. Човекът, който искал да открадне Колизея. Някога един човек решил да открадне римския Колизей. Искал да си го има само той. Не му се искало да го разделя с другите. Взел една турба, отишъл в Колизея, подчакал докато пазачът погледне на друга страна, напълнил с труд турбата с древни камъни и си ги отнесъл вкъщи. На следващия ден направил същото и всички утрини, без неделята, правил поне по 2 курса или дори по 3, като внимавал пазачите да не го забележат. В неделя подреждал и броял откраднатите камъни, които се трупали в зимника му. Когато зимникът се напълнил, човекът започнал да ги складира на тавана, а когато и той се напълнил, взел да крие камъните под канапетата, зад гардеробите и в панера за непрано бельо. Всеки път, като се връщал в Колизея, го оглеждал добре от всички страни и си казвал: «Изглежда същият, но все се забелязва някаква разлика. В онзи край вече е понамалял». И като си избърсвал под тал челото, откъртвал парче тухла от някоя стълба, измъквал камъче от някой свод и пълнял турбата. Покрай него непрекъснато се нижели възхитени туристи, зяпнали от очудване, а той се подсмивал, макар и тайничко. «Ах, как ще се полите в деня, когато няма да виждате вече Колизея?» Когато отивал до будката за цигари, цветните картички с изгледи от големия амфитеатър го развеселявали. Трябвало да се преструва, че се секне в носната си кърпичка, за да не го видят, че се смее. «Хи-хи, илюстровани картички! Скоро, ако искате да гледате Колизея, ще трябва да се задоволите само с илюстровани картички!» Минавали месеците и годините. Краданите камъни вече били заели цялото място под леглото. Изпълвали кухнята, като оставяли само тесен проход между газовата печка и мивката. Били препълнили ваната в банята, били превърнали коридора в окоп. А Колизеят си бил все на мястото. Не му липсвала нито една арка. Сякаш комар се бил трудил да го разруши с краченцата си. Бедният крадец, устарявайки, бил обзет от отчаяние. Мислял си: «Дали не съм сбъркал в изчисленията си? Може би щеше да е по-хубаво да открадна купола на Свети Петър». Смелост, смелост! Когато човек вземе решение, трябва да го изпълнява до край. Всяко излизане вечер му струвало все по-голяма умора и болки. Турбата прекършвала ръцете му и разкървавявала дланите му. Когато усетил, че ще умира, за последен път се домъкнал до Колизея и уморено се изкачил от стъпало на стъпало чак до най-високата тераса. Слънчевият залез оцветявал в златно, пурпурно и виолетово древните развалини. Но бедният старец не можел нищо да види, защото сълзите и умората замъглявали очите му. Надявал се да остане сам. Но туристите се трупали на терасата, изразявали на разни езици очудването си. И ето, че сред многото гласове, старият крадец различил сребърното гласче на едно дете, което викало: «Мое! Мое!» Как дразнела! Колко била лоша тази дума там горе, сред толкова красота!
Старецът сега вече го разбирал и желаял да го каже на детето. Желаял да го научи да казва «наше» вместо «мое». Но не му достигнали силите. Асансьор за звездите. На 13 годишна възраст Ромулето бил прият на работа като помощник келнер в кафене Италия. Поверили му службата за доставка по домовете и по цял ден той тичал нагоре-надолу по улиците и по стълбите, като пазил равновесие с табли, опасно претоварени с чашки, чаши и кубички. Най-много му досаждали стълбите. В Рим, както впрочем и по други места на света, портиерките ревниво пазят своите асансьори и забраняват личния достъп до тях на разни кафеджии, млекари, зарзавачии и други подобни. Една сутрин в кафенето телефонирали от апартамент 14 на номер 103. Искали 4 бири и един леден чай. «Но веднага, иначе ще ги изхвърля през прозореца», добавил един сприхав глас, който бил на стария маркиз Венанцио, ужаса за доставчиците. Асансьорът на номер 103 бил от най-недостъпните, но Ромулето знаел как да издебне портиерката, която дремела в своята будка. Вмъкнал се незабелязано в кабината на асансьора, пуснал 5 лири в машинката, натиснал бутона за петия етаж и скърцайки асансьорът потеглил. Ето първия етаж, втория, третия. След четвъртия етаж, вместо да забави ход, асансьорът увеличил скоростта, профучал край площадката на маркиз Венанцио без да спре и преди Ромулето да успее да се очуди, целият Рим лежал в краката му. И асансьорът се издигал със скорост на ракета към небето, което било толкова синьо, че изглеждало черно. «Много ти здраве, маркиз Венанцио!» измърморил Ромулето, като потреперил. С лявата си ръка той още държал таблата с поръчките и цялата работа била доста смешна, като се има предвид, че около асансьора се ширело на всички страни междупланетното пространство и Земята. Ей, там долу, в дъното на небесната бездна, се въртяла около себе си и влачела по своя път маркиз Венанцио, който чакал 4-те бири и ледения чай. «Поне няма да пристигна при марсианците с празни ръце», помислил си Ромулето, като затворил очи. Когато ги отворил, асансьорът бил започнал да се спуска и Ромулето въздъхнал облегчено. В края на краищата чаят пак ще пристигне леден. За съжаление, асансьорът се приземил в сърцето на една дива тропическа гора и Ромулето, като гледал през стъклата, видял, че го заобиколили странни маймуни с бради, които го сочили възбудени и бъбрели с изключителна бързина на неразбираем език. «Може би паднахме в Африка?» помислил си Ромулето. Но ето, че кръгът на маймуните се отворил, за да пропусне едно неочаквано действащо лице. Един маймун в синя униформа възседнал огромен велосипед на 3 колела. «Полицай, давай Ромулето!» И без да брои, 1, 2, 3, младият помощник келнер на кафене Италия натиснал един бутон на асансьора. Първия, който му попаднал под пръст. Асансьорът потеглил със свръхзвукова скорост и чак когато се отдалечил на известно разстояние, Ромулето си дал сметка, че планетата, от която избягал, не можела да бъде Земята. Нейните континенти и морета имали съвсем други очертания и докато Земята от космоса му изглеждала нежно синя, цветовете на тази планета преливали от зелено до виолетово. «Сигурно е Венера», решил Ромулето. «Но какво ще кажа на маркиз Венанцио?» Докоснал с кокалчетата на пръстите си чашите на подноса. Те били ледени, както като излизал от кафенето. В края на краищата не били изтекли повече от няколко минути. След като преминал с огромна скорост безбрежното пусто пространство, асансьорът отново започнал да слиза. Този път Ромулето не се съмнявал. «Я гледай!» – извикал той. «Слизаме на Луната! Какво ще правя тук?» Знаменитите лунни кратери бързо се приближавали. Пръстите на свободната ръка на Ромулето се преместили от чашите към бутоните на асансьора. Но... «Стоп!» – изкомандвал си сам той, преди да натисне който и да е бутон. «Чакай да помислим малко!» Разгледал редицата бутони. Най-долният носел надпис «З», което значи «Земя».
Да опитаме, въздъхнал Ромулето. Натиснал бутона за партера и асансьорът веднага сменил посоката. След няколко минути прекусил римското небе, покрива на номер 103, стълбището, и се приземил точно до известната вече портиерка, която неподозираща междупланетната драма продължавала да дреме. Ромулето се спуснал навън, без да се обърне да затвори вратата. Този път изкачил стълбите пеш. Почукал на апартамент 14 и изслушал мълчаливо, с наведена глава, маркиз Венанцио. Ей, къде беше през всичкото това време? Знаеш ли, че откакто поръчах тези проклети бири и този свръхпроклет леден чай, минаха цели 14 минути? На твое място Гагарин щеше да стигне до луната. И по-нататък, помислил си Ромулето, но не обелил зъб. За щастие, напитките все още били съвсем ледени. Много неща трябва да обиколи за един ден помощник келнерът на кафене Италия, който изпълнява поръчките за доставка по домовете. Тролейбус номер 75. Една сутрин тролейбус номер 75, който тръгва от квартала Монтеверде Векио за площад Фиуме, вместо да слезе към Трастевере, свил по хълма Джаниколо, запрашил по старинния път Аурелия и след няколко минути препускал вече сред поляните вън от Рим, като изтърван заек. Почти всички пътници по това време на деня били чиновници и четели вестници, дори и тези, които не си били купили, защото надничали над раменете на съседите си. Един господин, като обръщал страницата, вдигнал за миг очи, погледнал навън и се развикал. «Кондуктор! Какво става? Измама! Измама!» И другите пътници вдигнали очи от вестниците и протестите се слели в бурен хор. «Но от тук се отива към Чивитавекия!» «Какво прави шофьорът?» «Полудяле, вържете го! И това, ако е обслужване, сега е 9 без 10, а точно в 9 трябва да бъда в съда!» Извикал един адвокат. «Ако загубя делото, ще дам под съд управата на троейбусите!» Шофьорът и кондукторът се опитали да отблъснат атаката, като обявили, че те нямат нищо общо с тази работа, че тролеят не изпълнява командите и постъпва на своя глава. И наистина, в този миг тролеят излязал дори от шосето и спрял в покрайнината на една свежа и благоуханна горичка. «О, циклами!» извикала възхитена една госпожа. «Так му време да мислим за циклами», отвърнал адвокатът. «Няма значение», отговорила госпожата. «Ще пристигна с закъснение в министерството, ще ме мъмрят, но какво да се прави? А тъй като сега съм тук, искам да си доставя удоволствието да бера циклами. Цели 10 години не съм брала циклами». Слязла от тролея, вдъхнала с отворена уста въздуха на тази особена утрин и започнала да си бере букетче циклами. Като се разбрало, че тролеят не желая да потегли, един след друг пътниците слезли да се поразтъпчат и да изпушат по една цигара. Междувременно тяхното лошо настроение изчезнало като роса на слънце. Един си откъснал маргаритка и си я сложил на петлицата, друг открил зелена ягодка и викнал. Аз я намерих! Сега ще си закача на нея визитната картичка и като узрее, ще дойда да си я откъсна. И тежкови, ако не я намеря! И наистина, той измъкнал от портфела си една визитна картичка, набучил я на една клечка и я забол на ягодата. На картичката пишело «Доктор Джулио Болати». Двама чиновници от Министерството на просветата смачкали на топка вестниците си и започнали матч. И всеки път, когато ритали топката, викали «По дяволите!» Изобщо не приличали на чиновниците, които преди малко били готови да линчуват шофьора и кондуктора. А те си били разделили едно хлебче и си правили пикник на тревата. «Внимание!» – извикал по едно време адвокатът. Тролеят с подскок си бил тръгнал съвсем сам и се отдалечавал в лек тръс. Едва успели да се качат. Последна скочила госпожата с цикламите, която се възмущавала. «Е, така не бива! Так му взе да става приятно!» «Колко стана часът?» – попитал някой. «Ох, кой знае колко е късно!» И всички погледнали китките си. Изненада! Часовниците показвали още 9 без 10. Ясно! През цялото време, докато траяла малката разходка из полето,
Стрелките не се били движели. Било подарено време. Малка премия, както когато човек купи кутийка сапун на прах и вътре намери малък подарък. «Не може да бъде!» чула се госпожата с цикламите, докато тролеят се връщал към обичайния си маршрут и заслизал по улица Дандоло. Всички се чудели и при това имали пред очите си вестника, а най-отгоре на него ясно и точно била написана датата 22 март. През първия пролетен ден всичко е възможно. Кучешкото село. Имало някога едно чудновато селце. Състояло се всичко на всичко от 99 къщички. Всяка къщичка си имала градинка с ограда, зад оградата лаяло куче. Да дадем един пример. Фидо било кучето на къщичка номер 1 и ревниво пазел живеещите в нея. Той вършил работата си както трябва. Усърдно лаял всеки път, когато виждал да минава някой от жителите на другите 98 къщички. Мъж, жена или дете. Същото правили и другите 98 кучета и се скъсвали да лаят ден и нощ, защото по улиците винаги се намирал някой. Ето друг пример. Господинът, който живеел в къщичка номер 99. Връщайки се от работа, трябвало да мине край 98 къщички. И значи 98 кучета му показвали зъбите си, лаяли след него и му давали да разбере, че с удоволствие биха раздрали дъното на панталоните му. Същото се случвало и на жителите на другите къщички, и тъй винаги имало оплашен минувач. Представете си какво ставало, когато идвал някой другоселец. Тогава всичките 99 кучета лаяли едновременно. 99 стопанки излизали да видят какво става, после стичвали обратно в къщи, залосвали вратата, спускали шторите и, застанали с мълчани зад прозорците, наблюдавали, докато външният човек си заминал. От непрекъснатото слушане на кучешки лай, жителите на това село малко по малко оглушали и отвикнали да разговарят помежду си. Освен това, нямало кой знае какво да си казват. И тъй като мълчали непрекъснато и се мусели, те се отучили да говорят. Накрая самите собственици на къщите започнали да лаят като кучетата си. Те може би вярвали, че говорят, но щом отворили уста, се чувало само нещо като бау-бау, от което кожата на оня, който слушал, настръхвала като на гъска. И така, лаяли кучетата, лаяли мъжете и жените, лаяли децата, докато си играели. 99-те къщички заприличали на 99 кучкарник. Ама пък, хубави били тия къщички, имали си чистички перденца зад стъклата и дори балконите били украсени с мушкато и кактуси. Веднъж в селото попаднал Джованино Денгуба по време на едно от своите знаменити пътешествия. 99-те кучета го посрещнали с концерт, от който би започнал да нервничи и воденичен камък. Джованино попитал нещо една жена и тя му отговорила с лай. Обърнал се към някакво детенце. То му отвърнало с вой. «Разбрах», рекал си Джованино. «Това е епидемия». Пожелал да отиде при кмета. Казал му: «Бих могъл да ви предложа едно сигурно лечебно средство. Първо, накарайте да заборят всички огради. Цветята могат да си растат прекрасно и без решетки. Второ, пратете кучетата на лов, ще им бъде по-весело и ще станат по-възпитани. Трето, обявете хубав празник с танци и след първия валс отново ще се научите да приказвате». Кметът отговорил: «Бау, бау!» «Разбрах», казал Джованино. «Най-зле е болен оня, който си мисли, че е здрав». И отишъл да си гледа работата. Нощем, ако чуете да лаят много кучета в далечината, знайте, че може би това са кучета като кучета. Но може и да са жителите на онова необикновено селце. Бягството на Пулчинела. Пулчинела бил най-непокорната марионетка в целия стар театър. Винаги намирал причина да се бунтува. Или по време на представление му се искало да ходи на разходка, или собственикът на театъра му давал смешна роля, а той предпочитал драматична. «Тия дни», поверил той на Арлекино, «ще офейкам». Така и направил. Но не през деня. Една нощ той успял да се здобие с чифт ножици, забравени от собственика на марионетките,
отрязал един по един конците, за които били вързани главата, ръцете и краката му, и предложил на Арлекино. Ела с мене! Арлекино не искал да се разделя с Колумбина, а Пулчинела нямал намерение да мъкне след себе си и тая глезла, която в театъра му била изиграла хиляди номера. Сам ще вървя, решил той. Храбро скочил на земята и запрашил по пътя. Каква прелест, мислил си докато тичал. Да не чувстваш, че си вързан за тия проклети конци, колко е хубаво да можеш да стъпваш със собствения си крак, където си поискаш. За една самотна марионетка, светът е голям и страшен и населен, с кръвожадни котки, готови да вземат всичко, което тича за мишка, която трябва да се улови. Пулчинела успял да убеди котките, че си имат работа с истински артист, но за всеки случай избягал в една градина, прислонил се до оградата и заспал. Като изгряло слънцето, той се събудил и почувствал глад. Но около него, докъдето се ширал погледът му, имало само карамфили, лалета, цинии и хортензии. Търпение, си казал Пулчинела, като откъснал един карамфил и малко недоверчиво започнал да хрупка листенцата. Не било като да ядеш пържола на скара или филе от костур. Цветята са много ароматни, но съвсем безвкусни. Но за Пулчинела вкусът на цветята бил вкусът на свободата. И при втората хапка той вече бил сигурен, че в живота си не е хапвал нищо по-сладко. Решил да остане завинаги в тази градина. Така и направил. Спял подслонен от една голяма магнолия, твърдите листа на която не се бояли нито от дъжд, нито от градушка, и се хранел с цветя. Днес карамфил, утре роза, Пулчинела сънувал планини от спагети и равнини от бяло сирене, но не се предавал. Станал сух, мършав, но така ухаял, че понякога пчелите кацали на него, за да смучат нектар. Отдалечавали се разочаровани едва след като напразно се опитвали да забият жилото си в неговата дървена глава. Дошла зимата, градината очаквала първия сняг и бедната марионетка нямала какво да яде. Не казвайте, че Пулчинела би могъл да продължи пътешествието си. Клетите му дървени крачета не може ли да го изведат далече? Какво да се прави? Казал си Пулчинела. Ще умра тук. Не е лошо мястото за умиране. Освен това ще умра свободен. Никой няма да може да ми върже главата с конец, за да казвам да или не. Първият сняг го покрил с мека бяла покривка. На пролет, точно на това място, израснал карамфил. Под земята, спокоен и щастлив, Пулчинела си мислил. Ето, над главата ми израсна цвете. Има ли някой по-щастлив от мене? Не бил умрял, защото дървените марионетки не могат да умират. Той е още там долу, но никой не знае това. Ако го намерите, не му връзвайте главата с конец. На царете и цариците в малкия театър този конец не им пречел, но Пулчинела просто не може да го търпи. Зидарят от Валтелина. Един младеж от Валтелина, като не намерил работа в родината си, емигрирал в Германия. И ето, че в Берлин го приели на един строеж като зидар. Марио, така се казвал младежът, бил много доволен, работел много, ядял малко и това, което припечелвал, отделял на страна, за да се ожени. Веднъж обаче, докато изливали основите на една нова сграда, скелето му се счупило, Марио паднал в куфража, загинал и не било възможно да извадят тялото му. Марио умрял, но не усещал никаква болка. Бил зазидан в една от колоните, които крепели голямата сграда. Малко му било тясно, но като изключим това, мислил и чувствал както преди. Когато свикнал с новото си положение, успял дори да отвори очи и да погледне къщата, която израствала около него. Имал чувството, че сам крепи новата сграда и от това му олеквало, загдето не можел да изпрати вест за себе си нито в къщи, нито на клетата си годеница. Тъй като бил скрит в основите на сградата, никой не можел да го види или дори да предположи, че е там.
Но това за Марио нямало значение. Къщата израснала до покрива. Сложили и врати, и прозорци, апартаментите били продадени и купени, обзаведени с мебели и накрая дошли да живеят много семейства. Марио опознал всички живущи, възрастните и децата. Когато децата лазели по пода и се учили да ходят, гаделичкали го по ръката. Когато девойките излизали по балконите или се показвали на прозорците, за да видят своите любими, Марио чувствал върху собствената си буза мекото докосване на русите им коси. Вечер чувал разговорите на семействата, събрани около масата. Нощем кашлицата на болните, преди зори звъненето на будилника на един фурнаджия, който ставал пръв. Животът на къщата бил животът на Марио. Радостите на къщата, етаж по етаж, и нейните болки, стая по стая, били негови радости и болки. Но ето, че един ден избухнала войната. Започнали бомбардировките над целия град и Марио чувствал, че и неговият край приближава. Една бомба ударила къщата и я съборила. Останала безформена купчина от развалини, счупени мебели, смачкана покъшнина, под която останали да спят завинаги жени и деца, изненадани в съня си. Чак тогава Марио наистина умрял, защото умряла къщата, родена от неговата гибел. Одеялото на войника. Когато най-сетне войните свършили, войникът Винченцо ди Джакомо се върнал в къщи с пърцалива униформа, силна кашлица и войнишко одеяло. Кашлицата и одеялото били всичко, което спечелил за дългите години война. «Сега ще си почина», казал той на близките си. Но кашлицата не му позволявала да си почива и скоро го замъкнала в гроба. На жена му и на синовете останало за спомен само одеялото. Синовете му били трима и най-малкият, роден между две войни, бил на 5 години. Одеялото на войника се паднало на него. Когато той се завивал с него, за да спи, майка му разказвала една дълга приказка. В приказката имало фея. Тя плетяла една толкова голяма завивка, че можела да завие всички деца на света, които студували. Но винаги оставало навън някое детенце, което плачело и напразно се молело за едно крайче от завивката, за да се стопли. Тогава феята трябвало да разплете цялата завивка и да започне отново да плете, за да я направи малко по-голяма, защото завивката трябвало да бъде от едно парче цялата и не можела да се наплита. Добрата фея работела ден и нощ, плела и разплитала, никога не се уморявала и малкият заспивал винаги, преди да свърши приказката, така и не узнавайки края. Малкият се казвал Дженаро, а семейството живеело около Касино. Зимата била много сурова, нямало нищо за ядене. Майката на Дженаро се разболяла. Дженаро бил поверен на едни съседи, които били скитници. Имали фургон и пътували по селата да просят, да свирят на хармоника, а когато спирали за по-дълго някъде, плетели кошници от върбови клонки. На Дженаро дали клетка с папагал, който с човката си измъквал от едно съндъче лищче с цифри за игра на лото. Игра с номерирани картони, върху които играчите покриват с пулчета за номера онези числа, чието цифри са изтеглили от една турбичка. Дженаро трябвало да показва папагала на хората и ако му дадели някоя монета, карал папагала да измъкне билетче. Дните били дълги и скучни, често пребивавали в села, където хората били бедни и нямали какво да им дадат за милостиня. Тогава на Дженаро се падал по-тъничък резен хляб и по-празна паница чорба. Но когато падала нощта, Дженаро се завивал във войнишкото одеяло на татко си. То било цялото му богатство и в неговата топлина сънувал папагал, който му разказвал приказка. Един от скитниците бил воювал заедно с бащата на Дженаро. Привързал се към детето и започнал да му обяснява стотиците неща, с които се сблъсквали по пътя. За развлечение го учил да чете табелите с имената на селата и градовете. Виждаш ли, това е А. Онова геврече е О.
Този бастун с гърбица е Р. Дженаро бързо се учел. Скитникът му купил тетрадка и молив и го учел да преписва пътните надписи. Дженаро пълнил цели страници с името на Анкона или Пезаро. И един ден успял сам да напише собственото си име, буква по буква, без грешка. Какви хубави сънища сънувал тази нощ във войнишкото одеяло на татко си. И каква хубава история е тази, макар и да не свършва, а увисва насред път, като питанка без отговор. Кладенецът на Кашина пияна. Насред пътя между Сарону и Еленяно, в покрайнините на една голяма гора, била махалата Кашина пияна, която се състояла само от три двора. Там живеели 11 семейства. В Кашина пияна имало само един кладенец за вадене на вода и той бил особен кладенец, защото макарата за навиване на въжето си била на мястото, а нямало нито въже, нито верига. Вкъщи всяко от 11-те семейства си държало до кофата за вода и свое въже, закачено на стена. Който отивал да тегли вода, го откачал, навивал го на ръката си и го носел на кладенеца. Като си извадил вода, откачал го от макарата и ревниво си го отнасил вкъщи. Един единствен кладенец и 11 въжета. Ако не вярвате, идете да питате и ще ви разкажат, както разказаха на мене, че тези 11 семейства не се погаждали, непрекъснато се дразнели и били готови по-скоро да запълнят кладенеца с пръст и плевели, вместо да си купят заедно една хубава верига, да я закрепят на макарата и да си служат всички с нея. Избухнала войната и мъжете от Кашина пияна отишли под знамената, като поръчали на жените си много неща и, между другото, да внимават да не им откраднат въжетата. После дошло германското нашествие. Мъжете били далече, жените се страхували, но 11-те въжета били винаги на сигурно място в 11-те къщи. Веднъж едно дете от махалата отишло в гората, за да събере наръч дърва и чуло стон от един храст. Стенел един партизанин, ранен в крака, и детето изтичало да повика майка си. Жената се оплашила, закършила ръце, но после казала: «Ще го занесем вкъщи и ще го крием. Да се надяваме, че някой ще помогне на татко ти, войника, ако има нужда. Не знаем дори къде е, ако е още жив». Скрили партизанина в хамбара и повикали лекаря, като му казали, че го викат за старата баба. Но жените от махалата били видели бабата сутринта. Тя била здрава като петле и разбрали, че има нещо скрито покрито. Преди да изтекат 24 часа, цялата махала узнала, че има ранен партизанин. Един стар селянин казал: «Ако узнаят немците, ще дойдат тук и ще ни избият. Всички ще свършим зле». Но жените не разсъждавали така. Те мислели за мъжете си, които били далече. Мислели, че и те може би са ранени и трябва да се крият, и въздишали. На третия ден една от жените взела една наденичка от току-що заклано прасе. Занесла я на Катерина, жената, дето скрила партизанина, и й казала: «Горкичкият, навярно има нужда да закрепне. Дайте му тази наденичка». След малко дошла друга жена с бутилка вино. После трета с плик жълто брашно за качамак. После четвърта с парче сланина. И преди да падне вечерта, всички жени от махалата посетили къщата на Катерина, занесли по някакъв подарък за партизанина, видели го и си избърсали по една сълза. И през цялото време, докато раната заздравявала, всичките 11 семейства от махалата се отнасили към партизанина, като че бил техен син. Не му липсвало нищо. Партизанинът оздравял, излязал на двора да се погрее на слънце, видял кладенеца без въже и много се учудил. Жените, изчервявайки се, му разказали, че всяко семейство си има въже, но обясненията им не го задоволили. Трябвало да кажат още, че се мразят, но това вече не било вярно, защото били страдали заедно и заедно били помагали на партизанина. Следователно, без сами да разберат, били станали приятелки и сестри и нямало вече причина да държат 11 отделни въжета.
Тогава решили да купят една верига с пари, събрани от всички семейства, и да я закрепят на макарата. Така и направили. Партизанинът изтеглил първата кофа вода и било много тържествено, като откриване на паметник. Същата вечер партизанинът, напълно оздравял, заминал за планината. Къщи и дворци. Отидох в старопиталището да видя един стар зидар. От много години не се бяхме виждали. Попътували? Попитаме той. Да, бях в Париж. Париж, а? И аз съм бил там преди много години. Строихме хубава къща, точно на брега на Сена. Кой знае кой живее сега в нея? После къде беше? Бях в Америка. Америка, а? И аз съм бил там преди много години. Кой знае преди колко? Бил съм в Нью-Йорк, Буенос Айрес, Сан-Пауло, Монтевидео. Навсякъде строихме къщи и дворци и слагах знаме на покривите. В Австралия бил ли си? Не, още не съм бил. А аз съм бил. Тогава бях млад и още не зидах. Носех кофата с вар и забърквах хоросан. Строяхме вила за един господин от ония места. Симпатичен господин. Спомням си, че веднъж ме попита как се готвят спагети и записваше всичко, каквото му казвах. В Берлин бил ли си? Не още. Ех, аз съм бил там преди да се родиш. Хубави къщи строяхме. Хубави и здрави къщи. Кой знае дали още са здрави? В Алжир бил ли си? А в Кайро? В Египет? Искам това лято да отида. Е, ще видиш навсякъде хубави къщи. Не ти се хваля, но моите стени винаги са били идеално прави и моите покриви не пропускат капка вода. Кой знае колко къщи сте построили? Ех, има, не казвам, че няма. Има някоя и друга по света. А вие имате ли си къща? Ех, отправяне на къщи за другите. Останах си без къща. Нали виждаш, че съм в старопиталище? Тъй върви светът. Да, тъй върви светът. Ама не е справедливо. Учителят Гароне. Новости, новости, навсякъде новости. Феята Бефана лети над покривите около Нова година и подобно на дядо Коледа оставя подаръци на децата. Пристигна тази година на борда на реката с 17 степени и на всяка степен имаше по един гардероб, пълен с подаръци, а пред всеки гардероб имаше по един електронен робот с всички адреси на децата. Не само на добрите, но на всички, защото лоши деца няма. Най-после феята Бефана успя да научи това. Новост и в карнавала. Старият полчинела облече космически костюм. Джандуя хвърляше конфети от един сребърен спутник. Дамичките Рококо и синята фея следваха с хеликоптер процесията на маскираните. Джандуя и други са герои от стария италиански куклен театър. Новост и за Великдена. Чупим шоколаденото яйце и какво изкача? Изненада! Едно марсианско пиленце с антена на фуражката. Яйцето било летящо. Прочетете цялата история на космическото пиленце. Новини навсякъде. Защо тогава учителят Гароне, внук на оня симпатичен Гароне от книгата Сърце от Едмондо де Амичис, е толкова тъжен? Драги господин Джани, казва той, и на мене новостите ми доставят удоволствие. Какви хубави машини има във фабриките, какви хубави звездолети в небето. И хладилникът, колко хубаво изобретение е наистина. Но видяхте ли моето училище? То си е същото, както по времето на моя дядо Гароне и на неговите другари Мураторино, Дероси и пакостника Франти. И помен няма там от хубави машини. Същите чинове, издраскани и неудобни от едно време. Бих искал училището ми да е хубаво като хубав телевизор, като хубав автомобил, но кой ще ми помогне?
Планета на истината. Страницата, която следва, е преписана от един учебник по история за училищата на планетата Мун и разказва за големия учен на име Брун. Забележете, че там всички думи завършват на «ун». Например, не се казва «луна», а «лун». Не «качамак», а «качамун» и тъй нататък. Ето тази страница. Изобретателят Брун живял 2000 години. Сега е консервиран в един хладилник, от който ще бъде размразен след 49 000 века и отново ще заживее. Още бил пеленаче, когато открил машина за правене на дъги, която работела с вода и сапун, само че вместо обикновени сапунени мехури излизали дъги, всякакъв размер, които можели да се опват от единия до другия край на небето и служили за разни неща, например за сушене на пране. В забавачницата, като играел с две пръчици, той открил бургия за правене на дупки във водата. Това откритие било високо оценено от рибарите, които го използвали за да убиват времето, когато рибата не кълвяла. В първо отделение изобретил машина за гаделичкане на крушите, тиган за пържене на лед, везни за тегляне на облаците, телефон за разговаряне с камъните, музикален чук, който свирял прекрасни симфонии, докато забивали пирони с него, и направил още много други открития. Твърде дълго ще е да изреждаме всичките му изобретения. Ще споменем само най-прочутото. Машината за казване на лъжи, която работела с жетони. За един жетон можело да се чуят 14 000 лъжи. Машината била заредена с всички лъжи на света. Тези, които вече са казани, уния, които хората измислят сега и всички други, които биха могли да бъдат намислени някога. След като машината издекламирала всички възможни лъжи, хората били принудени да казват винаги истината. Затова нашата планета Мун я наричат още планета на истината. Подвижният тротуар. На планетата Ех открили подвижен тротуар, който обикалял целия град. Също като ескалатор, само че не бил стълба, а тротуар и се движал бавно, за да могат хората да погледнат витрините и за да не губят равновесие, като слизат и се качват. На тротуара имало пейки за уния, които искали да пътуват седнали, особено за старци и госпожи с пазарски торби. Старците, които са се уморили да седят в градските градини и да гледат все едно и също дърво, отивали да направят една разходка с тротуара. Седели си удобно и сияели. Един четял вестник, друг пушел пура. Благодарение на изобретяването на този тротуар били премахнати трамваите, тролеите и автомобилите. Все още имало улици, но те били празни и служили на децата да играят на топка. А ако някой общински пазач се опитвал да им я отнеме, глупявали го. Космическа кухня. Един мой приятел космонавт бил на планетата Хикс 213 и ми донесе за спомен листа с менюто от един тамошен ресторант. Ще ви го препиша както си е. Урдьоври. Речен чакал с сос от тапи. Пържена попивателна хартия. Резенки от въглища. Супи. Рози в бульон, сухи карамфили в мастилен сос, крачка от маси, варени, фиде от розов мрамор с масло от смлени лампи, топчета олово, готвени ястия, бифтек от железобетон, трифтек на скара, тъги на шиш, печено от тухли с салата от керамиди, до от гърдите на пуяк, автомобилна карусерия, варена с бутала. Пържени кранове за чешми, студени и топли. Клавиатура от пишещи машини, в стихове и проза. Ала минути – по желание. За да обясня последния израз, малко общ и неясен, ще прибавя, че на планетата Хикс 213, както изглежда, всяко нещо може да се яде и да се усвои от организма. Дори асфалтът на улицата. Дори и планините ли? Да, дори и те. Жителите на Хикс 213 вече са излапали цели алпийски вериги. Някой, да кажем, е на екскурзия с велосипед. Огладнява, сваля и изяжда седалката или помпата. За децата звънчетата са голямо лакомство. Сутрешната закуска се прави така. Звъни будилникът,
Ти се събуждаш. Грабваш будилника и го изяждаш на две хапки. Поучителни бомбони. На планетата Бу нямало книги. Науката се продавала и се консумирала в бутилки. Историята била една червена течност, която приличала на сок от нар. Географията – течност зелена като мента. Граматиката – безцветна и с вкус на минерална вода. Нямало училища, учело се вкъщи. Всяка сутрин децата, според възрастта, трябвало да гавратнат чаша история, няколко лъжици аритметика и тъй нататък. Но ще повярвате ли? Пак се глезели. «Хайде, бъди послушен», казвала майката. «Не знаеш колко е вкусна зоологията. Сладка е, много е сладка. Питай Каролина». Това бил електронният робот, който помагал в къщната работа. Каролина великодушно предлагала да опита първа съдържанието на бутилката. Наливала си един пръст в чашата, изпивала го, цъквала с език. «Ах, че хубаво!» И веднага започвала да декламира зоологията. Кравата е преживящо четири ного, храни се с трева и дава мляко с шоколад. «Видя ли?» – питала ликуващата майка. Ученичето се колебаело, подозирало все още, че не става дума за зоология, а за рибено масло. После се примирявало, затваряло очи и нагълтвало целия урок наведнъж. Ръкопляскане! Имало, разбира се, старателни и ученолюбиви ученици, дори лакоми. Ставали нощем, открадвали си история, сок от нарове и я изблизвали до последната капка от чашата. Ставали много учени. За децата от яслите имало поучителни бомбончета. Имали вкус на ягода, на ананас, на карамел и съдържали лесни стихчета, имената на дните на седмицата, числата от 1 до 10. Един мой приятел, космонавт, ми донесе за спомен едно от тези бомбончета. Дадох го на моето момиченце и то започна веднага да декламира едно смешно стихотворение на езика на планетата Бу, което гласеше горе-долу така. «Анта-анта перо-перо, пента-пинта пимперо». И аз нищо не разбрах. Космическото пиленце. Миналата година, на Великден, в дома на професор Тибола, от шоколаденото яйце изскочило знаете ли какво? Изненада. Космическо пиленце, което по всичко приличало на земните пиленца, но с капитанска фуражка на главата и телевизионна антена на фуражката. Професорът, госпожа Луиза и децата казали едновременно «О-о!» и после не намерили други думи. Пиленцето се оглеждало недоволно. «Колко сте изостанали на тази планета?» – забелязало то. «Тук е още Великден, а при нас на Марс 8 е рече сряда». «Този месец ли?» – попитал професор Тибола. «Само това оставаше. Сряда идущия месец. А колкото за годините, напред сме с 25 години». Космическото пиленце се разхождало нагоре-надолу, за да си раздвижи крачетата и мърморело. «Каква неприятност! Каква отвратителна неприятност!» «Какво ви тревожи?» – попитала госпожа Луиза. «Щупихте летящото яйце и сега не мога да се върна на Марс 8!» «Но ние купихме това яйце от сладкарницата!» «Нищо не разбирате вие! Това яйце в действителност е космически кораб, маскиран като великденско яйце, а аз, неговият капитан, маскиран като пиленце!» «А екипажът?» «Аз съм и екипажът, но сега ще ме разжалват, дори може да ме направят полковник!» «Е, полковник е повече от капитан!» «Така е при вас, защото у вас чиновете са наопаки. При нас най-високият чин е на обикновен гражданин. Но да оставим това на страна. Моята мисия пропадна!» «Можем да ви кажем, че много съжаляваме, но не знаем за каква мисия става дума». «Ах, и аз дори не зная това. Трябваше да чакам на онази витрина, докато се обади нашия таен агент». «Интересно», казал професорът. «Имате и тайни агенти на Земята. А ако отидем да разкажем това на полицията?» «Идете, идете, моля ви се да разказвате за космическото пиленце и ще видите как всички ще ви се смеят». «И това е вярно. Тогава, тъй като сме си между наши, кажете ни нещо повече за тия тайни агенти».
Те са натоварени да разпознават земните жители, които ще долетят на Марс 8 след 25 години. Това е доста глупаво. Ние за сега не знаем дори къде се намира Марс 8. Вие забравяте, професоре, че там горе ние сме напред във времето с 25 години. Например, знаем вече, че капитанът на земния звездолет, който ще стигне до Марс 8, ще се казва Джино. Я, казал най-големият син на професор Тибола. Също като мене. Чисто съвпадение, отсъдило космопиленцето. Ще се нарича Джино и ще бъде на 33 години. Значи в този миг на Земята той е точно на 8 години. Я гледай, казал Джино. Так му моята възраст. Не ме прекъсвайте постоянно, извикал строго капитанът на космическото яйце. Както ви обясних, ние трябва да намерим този Джино и другите членове на бъдещия екипаж да ги наблюдаваме без те да забележат, за да ги възпитаме както трябва. Какво? Рекал професорът. Значи ние не възпитаваме добре нашите деца? Не чак толкова добре. Първо, не ги привиквате към мисълта, че трябва да пътуват между звездите. Второ, не ги учите, че трябва да бъдат граждани на Вселената. Трето, не ги учите, че думата неприятел вън от Земята не съществува. Четвърто, извинявайте, капитане, прекъснала го госпожа Луиза. Как се нарича по презиме този ваш Джино? Моля ви се, ваш, а не наш. Нарича се Тибола. Джино Тибола. Но това съм аз, подскочил синът на професора. Ура! Какво ура? Извикала госпожа Луиза. Да не мислиш, че баща ти и аз ще разрешим? Но космическото пиленце вече било кацнало на ръката на Джино. Ура! Мисията ми е изпълнена! След 25 години ще мога и аз да се върна вкъщи. А яйцето? Попитала с въздишка сестричката на Джино. Веднага ще го изядем, разбира се. Така и направили. Бърканица в приказките. Имало едно време едно момиченце, което се наричало жълтата шапчица. Не, червената. А, да, червената шапчица. Майка й я извикала и й казала. Слушай, зелена шапчице. Ама не, червена. А, да, червена. Иди при леля Диомира да й занесеш тази обелка от картоф. Не, върви при баба си да й занесеш тази пшеничена питка. Добре, момиченцето отишло в гората и срещнало един жираф. Каква бъркотия? Срещнала вълк, не жираф. И вълкът я попитал. Колко прави 6 по 8? Нищо подобно. Вълкът я попитал, къде отиваш? Имаш право. И черната шапчица отговорила. Червената шапчица! Червената! Да, и отговорила. Отивам на пазара, за да купя доматено пюре. И на сън не й е минало това през ума. Отивам при баба, която е болна, но не мога да си спомня пътя. Точно така. И конят казал. Какъв кон? Това бил вълкът. Да, и казал така. Вземи трамвай номер 65. Слез на площада на катедралата, завий надясно, ще видиш три стъпала и една паричка на земята. Остави намира стъпалата, вземи паричката и си купи дъвка. Дядо, ти изобщо не знаеш да разказваш приказки, всичко объркваш, а дъвка пак ще си купя. Добре, ето ти паричка. И дядото отново зачел вестника си. Преминал с отличен плюс 2. Помощ! Крещяла бягайки една нещастна десетка. В италианските училища отличната оценка е 10. Какво има? Какво ти става? Не виждате ли? Преследваме едно изваждане. Ако ме настигне, ще бъде цяло нещастие. Хайде, чак пък нещастие. Но ето че станало. Изваждането спипало десетката, скочило отгоре и нанасяйки удари с острата си сабя. Горката десетка загубила единия си пръст, загубила втория. За нейн късмет минала една чуждестранна кола. Ей, толкова дълг. Изваждането се обърнало за миг, за да види дали да не я скъси и нея, а в това време добрата десетка успяла да се измъкне и да изчезне в един вход. Но вече не била десетка, а само осмица. И отгоре на всичко носът ти бил разкървавен. Горкичката, какво са ти сторили? Ти си се била с другарчетата си, нали? Милост, спасявайте се! Глащето било нежно и състрадателно, но негов собственик било самото деление. Нещастната осмица тихичко промърморила. Добър вечер.
и се опитала да изчезне. Но делението било по-пъргаво и с едно штракване на ножицата, цък, я разделило на две части. 4 и 4. Едната сложило в джоба си, а другата се възползвало от положението, за да избяга. Тичайки, тя се върнала на пътя и скочила в един трамвай. «Само преди миг бях десетка», плачала тя. «А вижте ме сега, четворка». Учениците се отдръпвали бързо и не искали да имат нищо общо с нея. Ватманът измърморил. «Някои хора би трябвало да проявят повече разум и да вървят пеша». «Но вината не е моя», извикала хълцейки обезобразената десетка. «Ами да, котката е виновна. Всички така казват». Четворката слязла на следващата спирка, почервеняла като червено цвекло. «Оле-ле!» пак оплескала нещата. Настъпила някого по крака. «Извинявайте, много извинявайте, господине!» Но господинът не се ядосал. Напротив, усмихнал се. «Явиш ти! Ами това било самото умножение!» Сърцето му било ей толкова голямо и не понасяло около него да има нещастни хора. Веднага умножило четворката по 3 и ето една прекрасна 12-тица, готова да преброи цяла дозина яйца. «Ура!» извикала 12-тицата. «Преминах в по-горен клас! С отличен плюс 2!» Човечето от нищо. Имало някога едно човече от нищо. Имало нос от нищо, уста от нищо, дрехи от нищо и винаги се обувало в нищо. Тръгнало на път по едно шосе от нищо, което не водало никъде. Срещнало една мишка от нищо и я попитала. «Не се ли страхуваш от котката?» «Не, разбира се», отговорила мишката от нищо. «В тази страна от нищо има само котки от нищо, които имат мустаци от нищо и ногти от нищо. Освен това, аз уважавам кашкавала. Ям само дубките. Нямат никакъв вкус, но са много сладки». «Главата ме заболя», казало човечето от нищо. «Това е глава от нищо. Даже и да я удариш в стената, няма да те заболи». Човечето от нищо искало да опита. Потърсило стена, за да си блъсне главата, но стената била от нищо и тъй като се било засилило, паднало от другата страна. И от другата страна нямало съвсем нищо. Човечето от нищо така било уморено от всичкото това нищо, че заспало. И докато спяло, сънувало, че е човече от нищо и вървяло по един път от нищо и срещнало една мишка от нищо и започнало и то да яде дупки от кашкавал, и излязло, че мишката имала право. Просто нямали никакъв вкус. Всеобща история. В началото земята била цялата сбъркана. Да се направи по-обитаема коствало много усилия. Нямало мостове, за да се минава по тях над реките. Нямало пътеки, за да се изкачва човек по планините. Искаш да седнеш? И следи от пейки нямало. Умираш за сън? Не съществувало такова нещо като легло. За да не си обудеш краката, нито обуща, нито бутуши. Ако виждаш слабо, не се опитвай да намериш очила. Нямало топки, за да поиграеш на футбол, липсвали тенджера и огън, за да си свариш макарони. Дори като помисли човек, липсвали и макарони. Изобщо нямало нищо. Нула без нула и толкова. Имало само хора с две ръце за работа. И най-големите неисправности може ли да се поправят. Но за оправяне остава още много. Запретнете ръкави. Има работа за всички. Вие слушахте приказки по телефона от Джани Рудари.